Здравейте хора, добре дошли в новия влог. Сега сме в Корея. Вчера не влогнах, защото исках да си почина, но си купих този свитчър. И сега ще закусваме. Буквално от Convenience Store. Това кафе си взех на едно кафе. Взе. Това им е Small Fries. Ето тук буквално и си го топлиш. Тази шапка също си я купих вчера. Сега сме в метрото и ще ходим до... Ние сме в Мьонгдон, ще ходим в Хонгдае. И сега ще ви разкажа история. Аз се бях убедила, че хората тук са по-гърби от тези в Япония. И той има едни такива карти, където си ги купуваш от магазин и после си ги зареждаш за градския транспорт. И нещо не ставаше, не ни приемаше нито картите, нито кеша. И ние решихме, че ни трябва други банкноти. Не знам как го решихме. И отидахме, питахме тази една жена от магазина до станцията, дали може да ни ги уедри. И тя беше като, ама това си банкнотите, и дойде, жената дойде от магазина с нас, изчака опашката с нас и заради парите, не знам при нея как ги прие, но при нас не. Явно сме ги слагали по грешен начин, не знам. И дойде влака. Тук има някаква друга жена, която също снима видео между другото. И сега учиме Хонгдае да се разходи и иде на призор. Но това беше много добра история. Хора, сега ще ви направя след чек. Виждали сте? Да. Да. Здравейте отново. Ядахме, не съм показвала, защото ядахме нудели пак в Convenience Store. Просто тук храната от магазина се чувства по-хелти и ефтина, и е вкусна. И да, но сигурно ще пробваме и корейско барбекю. Ето вижте на каква гледка съм сега. Паваме си ето това автобусче и дойдохме до тук, за да се качим. Да се качим на колата. Power. Така че сега тръгваме към там, нали? Ето, всички се снимат естествено. Така дали ще се вижда, ако направя така. Да, че си. Вижда ли се? Да, че виждаш се. Да. Хора, познайте къде сме. На фотобудка. Сега всички са заети. Имат 3 кабини. Да, обаче че са high level. В смисъл е така отгоре те снимат. Ако искаш, може така да си направим, искаш ли? Така да направим. И има буквално да си оправиш пред косата. Реално ти тук можеш да си влезеш само да си оправиш косата и да си ходиш. Здравейте, вече е на следващия ден и преди да се оправя, защото искам да се оправя с новите ми неща, ще ви покажа какво си купих от Оливионг. Всъщност искам и да си купувам и още неща, но ще ви показвам постепенно. И като цяло какво си купих вчера. Така че нека да започнем с кейса ми за телефон. Много е сладък. И може, сега ще ви покажа, може да си го отлепяш, ето тази картинка тук. И да си купиш и други такива и си купуваш реално само като приставките, а не си купуваш цели кейсове и излиза по-ефтино. Аз сигурно докато си тръгнем ще си купя още приставки, ето така и го отлепяш. Да, няма да го отлепям сега цялото, защото е малко трудно. Така, от Оливионг ще ви покажа първо шампуана, който си взех някакъв с розмарин, който помага уж за растежа на косата. И балсам, ето този, който помага за косата ти да е по-здрава, надяваме се. Ето тук ще си ги оставям. Така, взех си също и тази четка, защото ми трябваше нова такава.
тази маска за лице, тъй като в България никога няма от лилавите. И тук са само 5 лева, така че на половин цена. И тези маски, които също бяха на не тази. Тук има неща, които и не са за мен, затова не ви показвам всичко, показвам ви нещата за мен само. Тези двете маски бяха на половин цена намалени, само сега ще ви кажа, а тази беше двойно. Тия двете и тази са на една цена. Така. И сега ще ви покажа гримовете, които си взех. Тези моливи, които са от една страна молив, от другия хайлайтер и са за под очите на Колограм. И на същата марка също си взех и червило. Не е това на същата марка. Тези две неща са на същата марка. Коректор, най-обикновен, и червило на най-същата марка. Червилото е много такова, седи просто едно си по червило. Точно така аз обичам. Сега ще тестваме всички тези неща. Аз всъщност този молив го тествах и вчера, но много е добро. И този Cushion Foundation не е на тиртир, но пак Glass Natural Peach Glass беше 20 лева. Така че пак отново на половин цена от къшените в България. Така че всичко е уникално. Сега ще ви покажа ето този молив какво представлява. От тази страна тия цвета и си слагаш, а тази тия хайлайтера. Да. И последно за сега е от Adidas. Всъщност има едно нещо, което е просто от Myeongdong маркета, тази шапка. Мисля, че вчера бях с нея. Да. А от Adidas си взех два свичера, едното на мен ми напомня на Яки, сега ще ги сложа. Аз с едното бях готово и вчера, но ще ви ги покажа. Това е свичерът. Да. Сега ще ви покажа и другия, с който бях вчера, така че няма да го слагам, тъй като той е по-тесен. Тя си ги купих още буквално първия ден. Деня, в който кацнахме. Тук Adidas също е по-ефтин, отколкото Adidas в България. Не е без пари, нали, но пак е по-ефтин. Ето го, другия. И това е за сега. Има още цяла седмица, в която ще имам възможност да взема нови неща. Така че ще ви апдейтвам, а сега ще се оправя с новите ми гримове. Аз очевидно не знаех, това са трудни за тези, които също не знаят. Ето е смюрката. И сега имаме нещо мистериозно, което не можем да разберем какво е. Трети опит, нали? Кисело е? Не е кисело. Не е кисело. Не е сладко. Не е солено. Не е солено. А има ли вкус? Има някакъв. Да го пробвам ли? Ще ми стане ли гадно? Не, няма. Астра-теста е леко горчив. Добре, аз ще. Ама, е хубав. Добре. Ама, снимай ме. Това според мен е някакво бяло зеле. Това е на долната част на китайското зеле. Да, може. Възможно. И е мариновано, просто тъпо. Да. Не знам хора, пишете в коментарите, ако знаете какво е това. Хора, снимах го на Google и се оказа, че е репичка. Да, но пак е маринована наистина. Но от белите репички не знам дали ги знаете, но това репичка е Korean radish. И да, има оцет, захар и вода. Затова не е нито сладко, нито някакво друго. Иначе сме сега на едно място за fried chicken. Ще ядем fried chicken. Да. Между другото, напазарих още неща. Така че ще ви ги покажа скоро. Като ги облека, сигурно ще ви кажа, че са те.
Хора, днес не съм ви звукала. Разхождахме се, пазарувахме, така че очаквайте хубаво и сега сме в едно кафе. Малко да починем и да ползваме туалетната. Сега ще ви разкажа една история и ще видите как върши тя. Значи, слезнахме в един департмент стор до туалет. Нали, ние си знаехме там с магазини, нищо няма правим, отиваме до туалета. И знаете откъде е тази тръба, я битни да видят. Това не знам ли си били? Не го върния. Окей. Ето, чакай. Ето, тук се пише. Ето да. Купихме Dyson, да. Това е идеята. Нямах такива намерения, но аз исках още от България и България е двойна цена на тук, само това мога да ви кажа. И нямаше как да не го взема. Така че сега ще чилнем малко тук, ще идем до реката да видим този Банбридж, не знам. Няма да има светлинно шоу, защото е февруари месец, но все пак ще го видим. Ще седнем и там малко да се насладим на атмосферата и след това ще си ходим. Днес плана ни е да си останем ние където спим. Има като... как да? Не знам, като... На хостел сме, просто на кухня. Да, има като кухня с масички, ето така както са. Това е знак кой е хостел. Да, но не е като хостел в България. О, да, тук всичко е различно. Не, имаме си собствена баня. Окей, да. Той България има такива хостел. Има ли? Не знам. Както и да е, имаме споделена кухня, където е много хубаво така място. Вчера ни остана от пилето, естествено. И ще си го стоптим тази вечер и ще вземем соджо и още някакви неща и ще си поседим там. Това е планът. Тук ще сложи сега. Това е плана за тази вечер. Ето хора, представете си сега, че тук има така вода и светлинно шоу. Тук между другото на картата го дава зелено като парк, но реално те нямат зелени площи. Имат просто е така, ние това му викаме, панелките не са, макар че не са панелки, просто тук и като тръгнеш много нататък има много такива големи пувкове. Да. Ето там някъде е нашата квартира. С включване стигнахме си до спирката и седалките ни са топли. Тук даже не си личи да има някакъв затоплител. Но са топли и е много хубаво зимата. Хора, наехме си хамбург. И сега чакам, искам да снимам на огледалото тук, обаче има някакви момиче, дето се снима. Естествено, ние дойдохме в деня, в който палата е затворен. Той иначе мисля, че самата вътрешност е ето там. По-малко прескочим стената. Да, и е затворен, естествено, но решили сме, че ще е днес, така или иначе имаме още 2 дена и ще е днес и ще се снимаме отпред. И ако трябва да сме честни, аз поне го взех само за да се наснимам, да се видя как изглеждам с хамбург. Не си взех от тези, които ти правят голямо кръче, защото не знам, не ми харесва как седи. Исках да сложа хамбург, защото нали съм слагала и кимоно и просто да го чекна и да се снимам, така че много не ми пука, че не работи палата. А той просто си го слуша, защото аз го накарах за да се снимаме. Това е. Така че да. Те реално добре, че ни казаха, че не работи, защото ние щяхме да обикаляме и да търсим входа, защото си мислихме, то реално тук си личи, че е затворено, обаче си мислихме, че има само един отворен вход.
А ти не говориш на камерата, аз мислех, че на мен не го говориш. Нищо де. Хора, навън е много студено. Дойдох от едно кафенце. Вижте капчето. Аз и лимонадки са ми стоплили мъфина и е като много е вкусно. Държай да ви кажа. Хора, приключихме с хамбургера и дойдохме на Guangxi маркет и дойдохме при тази бабката, която е от Netflix. И той е цял ресторант тук нагоре. И дойдохме и нашата идея на пазара е нали, да пробваме различни неща. И дойдохме тук и си платихме само едните булки. И жената е като... Тя не разбира, не знам защо спра да говоря. Аз си казах, че е долу. Виж да не стане да си тръгнем и да ни се скара. Да, защото тази жена поръчва ми си едно табоки и тя е като там. И почва да говори нещо на корейски и вид, нали, как може само едно. Иначе сега ще ви го покажа. Реално тук едно табуки беше като two servings и беше доста голямо, ние даже не можехме да се го изядем. И ти давате такъв лук с сос, който е много приятел, с клетки. А пък доколкото на Мьонгдонг маркета до нас беше по-малка порцийка, не знам дали снимах ли за влога, не. Тогава не снимах влог, ще ви слушах снимка, да. Сега плащаме и си тръгваме мале октоподвиж. И плащаме и си тръгваме и на касата, нали, виждат само табоки и са като табоки, пита само това ли се едно, някакво what the fuck. Иначе положението е това. Здравейте хора, днес не съм ви блока, днес деня беше basically shopping. Да, купих си някои неща, чуя се дали аз тук ви показах някои неща от Олимио. И се чуя дали да не направя видео отделно, примерно с дрехи, които съм си взела, примерно. И днес от сутринта ми се ядат дъмплингс. Но сутринта не че нямаше къде да ям, но видяхме една женичка да продаваше уникални сандвичи. Някакси искахме да си вземем от сандвичите. И сега отиваме към вечеря, защото ще посрещаме моя рожден ден. И си мисля колко ще е яко да има просто дъмплинг на улицата. И намирам дъмплинг на улицата. И сега ще си вземем просто 6 дъмплинга, да ги тестваме, да си... Да. Да си satisfy на крейвинга. Гандамиля. И така, имаме дъмплингс. Хора, ето ги. Седнахме пред Сио и със сигурност не може да ядем тук нещо, не от тук. И жената излезе и говореше нещо на корейски, ама ние се направихме, че ние разбираме. И това е. Така, сега ще тестваме. Дали тази турба на този човек? Да. Окей. Сега ще тестваме и ето се ще обещава. Имаме и соев сос, между другото. И соев сос и нещо, това не знам какво е. Това е лимон. Добре, да пробваме дъмплинг. Те са steam дъмплинг. На супер много пара. Айде заедно. Окей. Едно, две... Чай, че може да се разпадне. Гледай За лепно. Точно жън такъв. Едно, дете. Голямо. Люто е. Да. Да, е люто. Тук много ни липсва ериана, хора. Просто да, банановото мляко е хубаво, обаче като си вземеш нещо люто или нещо хлебно, просто да пинеш айран, идва по друг начин. Нали? Какво е? Не е лимон. Това е нещо желирано. Не бе, не е. Ма не знам какво е. Че ще го пробваш ли? Да. Няма ли? Не. Що? Не, че го прави първо и ще ти кажа. Не знам кога, ма нещо сладнитело. Това дали е за да убие лютото. Няма много леко сладнитело. Ще сипя соус.
Да, спомням. Сега събраха всичките котата за feeding time. Само има една мейнко, която реално храних, която е там и изобщо не я интересува. Това е цяла терия. И ние първоначално се чуихме защо така ги събраха сега всички, но после ни стана ясно. Да. Хора биха една камбана и всичките си се... ви само въобще онази. Всичките сега ще видим дали ще си отидат по местата. Да, и тя ще ходи сигурно. Сега първо да ги наредят по малко. Ние да, не сме я виждали. Това е такива човек. Здравейте хора, днес е последния ден. И сме в Кат кафе. Тази мейнко сега почва да си играе с това ми. И мисля да завърши влога тук, така че надявам се да ви е харесал последния ми ден в село. Дайте палец нагоре, последете ми в Instagram и TikTok.